Те всички са сладки. Смисъл, какво да кажем, че само тези деца са сладки, ама... Те не разбират. Да. Ето тя. Бебче! Моля, те как се разбират. И майка им. Май няма да го забележиш, ако изчезват едно по едно. Да знам, но защо като люшка назад, там тя ходи. И сега, ама тя след един месец ще ги забрави. Едно количество. Да, така да, че още един месец почва вече те... И те вече стават самостоятелни, те ще бъдат гранули там, а те къде са това. Аз таки виж как се закрива. Я чакай малко, я те само спомни. Да. Как се залепя много приятно. Ами. Сега, дай това твоя джеси. Какво искаш? Друг ли? Друг калоф. Що? Защото искам някакъв по-интересен. То са много як. Изгониха ли те кой? То са много як, по-моему. Да, бе, да, аз ли, ама... Те всички, като си търсихме копчето, всичко е за iPhone. Шаренки, камъченца, малченца... За този по-малко. Да, той има и такива, и такъв да има само по това. Да, като тефтерче. И седмицветни, така, няколко цвета. В интернет. В интернет, да. Ма пак в български сайт, пак няма. Сериозно? Да. В смисъл, пак някакви обикновени. Че не съм приключил с вас. То това не е естествена кожа, не? Не. Имаше някакви уж естествена кожа. И това, нали, моето е от естествена кожа. То е хубаво, ма... За първи път детектив Марлео разреши тези случаи и ги направи. Но трябва да се взема такъв, примерно, яс черен или някакво такова, което... Защото да дам там колко пари за кола в бяло. Естествено, не естествено. Той просто ще стане на гъзда. Като се омаже. Тук след една година искам да ти кажа, че ще го караш само и към телефон тест. Аз това мисля да се сложа от тези протектори, където са по... Отпред отзад? Не, такъв... Не чуплив. Смисъл, не чуплив. Ми античупащ. Гумено такова. Ударостойчив. Отпред, протектор. Обаче дебел. Много странно, за чува. Аз питах в магазина в крайна сметка и казаха, че има, нали, някакви, които са доста по-дебели. Да, и са по-скъпни, нали, примерно това се сложи за 6 лева. Да, а пък другите са по 2 Другия лева. е 15. Този нещо, да. Другия, да. Да, този 6 лева. Аз не знам първия път какъв му сложиха, защото нали ти казвам Мистерлан говори. Казах ли, че чува Мистерлан? Не. Майка ми го изсипа. То беше играти късмета просто. Защото в колата сме, аз нямам на работа и го дадах, нали, като се кашвам, докато се оправям там в колата. И тя къде го изтърва? Ама чакай, аз не съм мама. Близо? Да. Писанка. Там нищо няма да извадиш. Господи. Много е сладко. Какво хапваш там? Боже! Не направи една снимка на кюлка.